Здравейте, момичета и момчета, ако ме гледате. Просто днес искам да отговоря на един въпрос. Защо не се влюбват в мен? Вижте, любовта не се появява от нищо, не идва при всички. По-точно всички ние можем да обичаме, потенциално притежаваме това свойство, но малцина от нас търсят любовта, намират я и я задържат, защото способността за любов нараства наравно с растежа на личността. Нито едното, нито другото не се дава като подарък. Постъпваш отвън и падаш на всеки от нас като някакво необикновено събитие. Тоест, ние можем да привлечем повече любов в живота си на база това, когато ние се развиваме като личност. И растейки като личност, и разбира се, ако се обръщам към жените, развивайки се като жена, това всъщност води до нарастване на тази наша потенциалност и възможност за привличане и задържане на любов в нашия живот. И така, да отговорим на въпроса защо не се влюбват в мен. Такъв въпрос периодично възниква при хора, които нямат отношения с противоположния пол и не се развиват както им се струва като цяло. Тоест, те не са избрани. Никой не се влюбва в тях. Те искат да знаят защо това се случва, какви са причините за това и казват, че любовта не се нуждае от причини. Но дали е така? Нека да се опитаме да се разберем с този въпрос. И искам да поговорим днес малко за психологията на влюбването. Всички ние идваме на този свят без представа кое е добро, кое е лошо. Значи всички тези идеи се формират в процеса на възпитание и придобиване също на собствен опит. Емпирично формираме отношението си към любовта, изправени пред трудни ситуации, преживявания за себе си, също преминавайки през трудни моменти, житейски уроци, кризи, човек вече създава, дали съзнато или подсъзнателно, списък с признаци на потенциални партньори. Списъка в главата на всеки от нас се формира въз основа на собствения ни опит, основан на събитията, на преживяванията, научени за нас самите себе си, и ние приемаме всичко това като даденост. Защото просто тези модели, сценарии ние сме видели като деца, това сме взели като опит в нашата психика. Тоест, например, ако едно момиче е имало отрицателен опит, свързан с измама, и можем да говорим тук с измама още от когато татко я излъгал, не е могла да се довери на него, в този случай тя може да възприеме тогава всеки мъж, поне до някъде напомнящ на измамник, като човек, който може да е измамник. Или, например, такъв пример, момиче с ниско самочувствие ще търси човек, който да я накара да повярва какво? Че тя не е достойна за любов, разбира се. И такива примери, те са много прости, но ясно показват как работи този любовен списък от знаци, чрез които едно момиче може да идентифицира претендентите за ръката на сърцето си. Това е факт, който предполага, че хората имат много нужди, които се опитват да задоволят чрез партньора си в отношенията. Тоест, никой от нас не ни е показал, разказал, научил как ние да задоволяваме тези нужди самостоятелно. Така че, ако искате да се влюбят във вас, вие първо всъщност трябва да се влюбите в себе си. Вие трябва да можете да задоволите вашите
потребности и желания самостоятелно и да влезете в конкретно вътрешно състояние. И аз ще продължа тези видеа по отношение на тема любов, така че следете за следващото видео, за да разберете повече за любовта и повече за това как може вие всъщност да се развиете, да стигнете до такова вътрешно състояние, където да влюбвате с лекота хората от противоположния пол.